Здравейте хора, днес ще играем с Вана на Fortnite. Ще ги биеме ли? Да. Не се знае. На пух и прах. Не се знае. Но се знае. Окей. Дай всичко от себе си. Това си е нормално, да. То просто сменя как се Слушай, бус. Чакай, това е. И сега ще сложим. Чак там ми трябва да отидем. Чак там. Гледай колко ми показва и сме излъзвам зоната. И то 26 минути. Секунди. Секунди де. Така. Тоест няма шанс. Взели ли го? Не успя. Хора. О, не виждам. Не го виждам. Наистина не го И трябва виждам. не е така. Да, защото не го видях. Насякъде е стрелял. Ти го взе. Избяга ли този човек или ти го уби? Не знам. Ти ли беше послала това замъгленото? Да. И нищо не можах да видя. Защото да се хилва. Кой среда? Аз. Що? Защото докато уча копчетата го стрелях. Просто не може. Просто ти е скучно. Така. Да наредим тук работите. Тръгва. Как се забляхме? Какво е история? Еми, като умрем. Тук някой ли, не? Мамо, това си хилни. С кой? Мамо, знаеш колко далече е зоната? С кой това си хил? Идвай, не е толкова далече. Това не беше хил. Ти ли ме изстреляла някъде? И сега се чудя откъде ме е дошло. Аз го видя. Няма значение кой го бил. Имаш ли хил сега? Не съм се хилна. Мога да ти дам. Не, там има такова. Това има бурел. Айде, Барел. Ти показа? Бурел. Човек те ще стреля. Още един. Тук. Тича. Добре. Аз викам да Мамо, бягаме. зоната. Дай да сме пред нея. Как си изхвърли оръжието? Как го направих? Даже не разбрах. Това е най-доброто оръжие на света. Къде изкупна? Кое? Сега ще видиш. Той не е, че е много добро. Добро е. Но... Това ще го махна, за помпа. Хора е тук някъде. Чакай, не отивай без мене.
Не чувай, ама... Да, бил. Сега някой ме стреляше. Човек! Човек тук. Някъде. Ти къде си? Убил го. Не знам. Някой ме стреля. Отзад ли? Аз тук се стрелям с един. Добре, имаше още един. Не, имаше отстрани още един. Розов ли? Ето го, стъпки гледам. Ето го. Виж го. Виж? Тук някакъв. Къде? Тук отгоре. Някакъв ме стреля. Някакъв отгоре ме стреля. Убили го? Не, мама, имаш ли хил? Да. Добре, какъв хил? Някакъв... Тук долу има. Ела, тук долу има. Ела до мен. Бързо. Тук има хил. Моля ли метките? Да, ето го. Че ми трябва. Аз тази помпа хубава ли? Коя? Нищо се. Ако искаш ме дай. Значи хубава. Не, за мен е хубаво. Добре, ще я пробвам. Някой ми стреля? От тук. Ходи заради дечка. Ой, отзаде има хора. Аз отзаде. Добре. Това ли е отзаде? Да. На мен това ми беше отпред. Още един. Да, мамо. Отцепихме. Искаш ли такова? Не, чакай. Не, аз имам всичко. Добре. Добре, само че това ще възмерим сега. Аз бягам. Добре. Обаче пак тръгваш сам. Няма ли ме изчакаш? При мен е хора. Да, защо тръгна сам сега, докато стигна до тебе? Стъпки, хора. Знам и при мен има. Еди. Същия. Защото аз съм. Аз съм до тебе. Пак дай да го бъдем. Стана ли? Ето. Ей, уби ме. Дете. Не ме ли? Не. Точно разбрах. Така ли Аз като прави? не се виждал. Уби ме. Не ме уби. Последно. Тук има златно оръжие. Няма оръжие. Това ли лавото, с което го сме Мамо, носили? тук има златно оръжие. Аз не мога да правя оръжието. Изчакай малко само да го поставя. Добре. Ало. Добре, хвърлям го. Това оръжие хубаво ли е? Мамо. Не. Добре. Не, добро е. това Ела, ли имаш е? златно оръжие. Къде? Тук. Това какво е? Добре, взимам го. Аз имам такова. Ти имаш златно, нали? Не, няма. Ужас. Аз нямам, виж. Виж. Добре, убихме някой с коронка. Да, няма. Добре, хубаво. Накъде отива? Давай зоната, докато не ни е за това. Човек. Къде? Хора. Да, виждам ги. Не можахме да ги стрепаме. Ей, да умирам ли? Бягай. Умирай. Добре. Те са силни, да не са последните.
Не съм. Ако ще ме изчакай. Ще чакам. 4, 3, 2, 1. В тебе директно. Ще сега сигурно ще се опита да О, ме не, гледа. при мене са. Те са много добри. Мам, не се би само. Не се бия, даже избягах. Те са тук отгоре. Ти се хилваш ли какво? Бия ги. Аз тук един. Браво, Виво, мам, браво. Ето тук накрая. Ето. Браво, бе, мама! Искам си златното оръжие. Къде? Пазя ти го. Ето го. При мене. Добре, чай сега да се хилна малко. Ти си хилни. Сега много е важно да се хилнеме. Оръжията не че са неважни, но... Мама, ела е тук с Добре. тия златните оръжия. Къде си? Къде си? Овой, това моето е много силно оръжие. Винаги ще го взимам. Добре, зоната. Ами аз съм вече. Добре, става малък кръга. 4. Факто сме 2 на 2 в момента. На две на две. Дали ще победим или те ще победят? Ето ги, ела при мен. Ела при мен. Идвам. Идват. Браво. Браво! Браво, мамо! Yes! Това се казва тим. Чао от нас! А тък му те застреляха тебе. И ти! Бум!